натискам ляво копче. Какво ли прави то? Не го настъпвай, бе. Ти имаш протекшън. Добре. Но ти си админ, нали знаеш? И Не съм админ. Също имам протекшън. Има протекшън. Всеки има протекшън. Опа, става вечер, бе. лаги ли ти? Не. Ако го направиш ден, ще убил. Аз не мога да правя ден, аз не съм оп. Опси, бе. Чакай малко. О, чек, спри, бе! Ей, сега сме готови. Аре, опнима! Не бе, остай го така, бе. Опнима, бе! Не мога. Спрях видеото. Разикам се. Сега, имам опним от конзолата, че нищо не може да се чупи. Ще стана твой. Значи трябва да сме опове. Аз съм оп, бе. Аз не съм оп. Оп си, бе, Минджил! Не съм. Си Минджил. Кочур. Внимава, аз дялпнах и мен. Имаш ли пръчка? Имам. Не, нямам. Да, имам 3. Ябълка! Нямам ябълка. Аз имам! Аз, Бъди така! аз имам 3. Случайно да имаш такова. Дай ми човек, дай ми пръчки. Или дърво, или 2 дървони. Чакай, че прави нещо важно. Важно. Гледай го. После като направя той видео коментара най-отдолу, а дето аз ще го напиша, Ропе Минджил, да знаеш. Ще пишеш, че си кочур. Защото направи Глоустоун. Но як, човек не... Аре, дай малко такова. Човек, дай малко дърво, е! Да, не мога да чупя опнима, бе, мангал. Моля? Опнима не мога да чупя. Опнат си, бе! Ти съм опнат. Ти ма диоп. Да, сега се диопнах и мен. Боже. Я напиши нещо в чата. Умри. Напиши нещо в чата. Умри. Умираш, нали знаеш, под водата се. Готово, опнах се и ще изляза от водата. Мангал. Само... Сигурно и нещо друго тайно ще има тук. Там има кактус. Добро утро е. Тоест ако не си сложил най-дългата мъгла на света, пък да. Аз съм с Макс. Всичко ми е... Ау. Actually, I'm gonna go one more level down at the house as well. This is so much decision making for absolutely nothing. Let's go my roof here. I don't like houses that are 2 blocks tall. It's very congested, so down one farther. And Аз съм малко. Стоп. Може да чуете Робертчико. Цъка там. Добре, тук съм. Роб е тъп, друго. Диаманти. Йо! Човек, още има ли монстъри да се спамват, защото аз не виждам? За сега не. Първата вечер в никой Adventure мапове не става. Т.е. Survival. Аз пък Adventure. Така е направено винаги. В първата вечер никога не се спамва. Направили са го умно, защото не знаеш първата вечер обикновено нямаш достатъчно материали на Survival. Да. Човек, който им се бъгне и се движа сам. Ела тука. Не мога. Казах ела тука. Не, наистина не мога. Повярвай. Наистина повярвай, човек, не мога. Какво ме движи, е? Клавиатурата ли ми се бъгна, не мога мърдам. Само се движи. Пръст на главата, бе. Човек, виж ма къде съм, бе. Под водата, нали? Не. Умри. Помниш ли къде е ковчег? Да. Погледни надолу. Натисни ляво копче мишката. What the fuck, вижте! Равин! Тъпък. И то без да искам го намерих, представяш ли си? Мили Господи, тук е Само толкова. исках да освободя място за двамата, аз се качвам горе първо. Света.
Добре, айде скачам горе да вземем материали, да слезем долу. Аз- Скачам. Баче малумното нещо направих. Светнах с глоустон, който ми трябва. Човек, представяш си, исках само да освободя място за двамата, да може да се съберем и намериха ревин. Да. Аз докато се закача догоре... По-бързо се движи. И как? 3 пъти дабл. Как 3 пъти? Мале, аз паднах пак, човек. Как 3 пъти дабл, бе? Сам те излагах. Няма такъв. Аре, скачай. Как се качим горе, о боже? Да излизам от водата. Как не е ли то среди? Роб прави порно видеото, ако искате да гледате. Какво излъкнах се? Какво каза? Колко ми каза? Че правиш порно видеота. Ще направя пълно видео с баба част. И правил си, май. О, гладен съм. Чеки, два ми излязох на едно същите съм. Не, едно ми хорчина стана. О, виждай, Чичо с круче, ара го убим. Какво? Пусти го, бе, мангал. И дай, че идват гади скелетани. Имаш ли луд да в тебе луден план? Чакай сега, ние нямаме и столно още, а не, аз имам 18. Майната че. Дай ми стола. Никога. Имаме ли въглища? Не, нямам. Ще имаме ли какво да горим? Да. Кога направи той нещо? Затова да питах за всичко, което ми трябваше. Нали знаеш, че голостона ще разтопили да те вече започва? Аз ще го направя от луден план. Ще админ на сървър, не знае. Аз знам какво да правя, просто нарочно на мен ми трябва лед. Добре, ти прави къща, аз слизам долу заедно. Ми дай ми малко работа, бе, мангал. Добре, искаш 10 пръста. Да. Добре. И пръчка на вятър, ако може. Заповядай. Ети малко тез. Ети малко той, ети малко той, ети едно от той. Махай се от къща. Повече не искам да виждам. Така, сега надолу. Къде беше ревина? Сега като го намеря. Вече помията за първи път трябва да правя толкова гадна къща. Ето го ревина. Ето... О, въглища. Ще ги взема. Не, ще ги оставиш. Това не да рак ли? Не да ракли, като малък мангал си. Много причам на те. Аз съм голям мангал. Не съм голям мангал. Вижте, посла са сам човек. Ще обезследи алката, бе. Как взема тези въглища? Заебявам ги. Да, аз без факта какво ще направя, че ги взема. Накрая ще вземеш да се отдавиш долу. Да, човек. Още малко и ти ще стане. Ти даде ли ми брат, бе, мангал такъв? Точно той ти дадох. Аз дори нямах така. Ще чупя бутушки. Аз нямам такива. Ще чупя каска. Ми нямам и така. Имаш каска. Вземам въглища. Човек вече почна да ма дразни този апдейт на въглищата. Има по милиард въглища на едно място, човек. И се ма дразни, че трябва да ги изкопавам един ден, човек. Съм мега много, да, адски гнус. Пире, гадно, човек. Аз само вземам по малко въглища, оставям по милиарди вътре. Прегати скапането. Клей сега, тук например. 5000 въглища, на мене ми трябваха само 10. Взимай всичко. Да, бе. Винаги няма да свършам. Ето още. Още. Още, бе. Айде, още мале. Също колко въглища ще събера. Кавал моква. Voi изпуснах една стълба мега надълбоко. Сега няма мое стигна. Са тези въглища. Мале, базикаш ли, мале? За сега имам само 18. Мале, базикаш ли, мале? Говоря като мангал. Че и още имаме. Бата да пъсла за ръцата, бе. Тлапа намат, бе. Тлапа намат. Дай ми лотенецата. Какво да се дам, бе? Ти по-луит мене ли ще искаш, бе?
Да? Чакай малко, ти ли да обадиш земята? Не. Нещото има една... Какво ме удря, бе? Ако някакъв скелет. Няма се, че умирам и от глад, ти бази, късно. О, айрон. Само... Още въглища! Не, няма ги вземам. Колко айрон? Имам 7 уден планкс. Супер, ще стигна до айрон. Айрон. Знаеш кой е най-забавното, като намериш айрон? Не. Че не го деля с други. Не. Сега ми трябват. Уден план, супер. Много жалко, че и Роб не снима. Да видя, че неговата гледна точка, но без това е скучно при него, нали Роб? Да, скучно. Ако не бях аз, сигурно нямаше да играеш толкова хубав сървър. Сървър е на Swift. Какво? Да. Случайно той е в момента наказан. Наказан ли? Защо ли? Родителска среща. Интересно. И аз бях така преди време. Само да няма родителска при мен, че... Мале, яма те репортирай, защото написах без да искам хоми. Ако знаеш къде съм, защото и аз не знам. Пиши черта бак. Съм умирал. Пиши черта бак. И пак. И пак ма върна тук. И пак. Така, как се кача горе? По водата. Ще умреш. Стои съм гладен. Дината порасна ли? Нищо. Нищо не е порасна. Кой измисли той да се качаш 5 часа по вода? То на равин, човек. Още не съм почнал да експлорвам равин. Какво? Кати. Скапане. Аз се отдавя, човек, докато стигна догоре. Кой го измислил той, бе? Фък. 2 мехурчета, 1 мехурче! И се... Ох! Има няколко директни дупки към рибия. Това е тази велика къща, бе! Единствените материали, които имам. Мале, ти си тъпче. Това са единствените материали, които имам, бе, Педро. Нямаш ли дърво, бе? Нямам друго дърво. Що не засява, бе? Засях. Що не раста, бе? Защото ще пукна главата още малко, не ме нерви. Не ме издерви, дай ми дървото всичко, което имаш, бе. Провал. И аз нямам дърво, бе. Имам къбъл. Дай ми. Всичко. Всичко. И ще изнеселя. Добре, тъвам всичко. Натисни мангал и просто го хвърли. Ето е. За теб ще вземем вече антидепресанти. Засмееш. Ще пукна главата. Имам се. Сигурно ще има някой друг ковчег. Мислиш? Ай, дайте ми уден Мисля, план. ти дърво, аз не съм го слагал. То си беше тук. Ами ако дълбая надолу и наведе. Муквай. Тръстика. Какво? Тръстика и вода. Се посекаш ми, не вече е схъбиле. Кобалстон, дай ми кирката си. Добре, чакай. Ай, дай ми. Ще го Да. заето, че. Имаш стон кирката.